Снимаме ли? Супер. Днеска сме на ново място, съвсем инцидентно се случи. GNR Gym 2, Гешево 50 адреса. Аз съм очарован от залата. Сега ще се поразходим малко да потренираме. Днеска е много специален ден. Ще снимаме с Кирил Танев и с Симона тренировка, да покажем, че и мъжете, и жените могат да изпълняват едни същи упражнения и да имат напредък и да изглеждат фит и двата пола. Нали? Да не разделяме упражненията за мъжки и на женски. Тук сме опънали ни сериозни сергии. Здравейте, благодаря за... Здрасти. Така, че откликнахте на моята покана. Ние ти благодарим за поканата, за нас е удоволствие. Тук аз се чувствам леко комплексиран, вие извадихте сериозни добавки. Сега ще покажем кой какво ползва, така ли? Давай, Динко, давай първи ти да кажеш първо ти какво ползваш. Първо, чакай на мен, са много интересните неща. Ами да. Малко са дамски. Защо? Ами значи сега всички предавания, аз постоянно слушам едно и също. Протеини, аминокиселини, протеини, аминокиселини. В крайна сметка, да, това вече всички го знаем. Но за жените трябва да наблегнем и на малко по-различен типаж добавки, които са важни за красотата. Защото, нали, трябва да има хубави тела, но все пак трябва и добре да изглеждаме. Да, една много хубава серия с добавки, които са изцяло за красота, нали? За коса, за кожа. Така че аз се наблягам на този. Хиалурони ботокс. Значи, ботокс е като при нас почтанна. Ботокс се държи почтанна. Ама виждам, че имаш... Тук е един гел. Ай, гелчко. Той на Динко му е познат, той е гел. Той е гел, да. Значи този гел... Той не е останал, трябваш. Вие сте го ползвали, ползвали, колко снимки направихме с този гел. Брутален е продукта, че го ползваме на път, че ти хареса, нали? Да, има е доста... Ами искам да кажа, че аз как го ползвам за един месец 2 см. Да, наистина бях и на строга диета, но плюс гела като добавачен продукт 2 см имам разлика в ханша, което е доста добър резултат. Добре, че уточни в ханша, защото да. Ако е някъде друге, не? Ама това е заедно с хранителен режим. Да, задължително, да, да. Тя е по-голям фанатик от това. Ами не, аз като цяло хранител... Добре, че викаш да вкара във форма. Да, общо. Не, искам да отбележа само, че с Динко се познаваме повече от 20 години и той ми беше първият треньор, а това ми е последният треньор, който аз с никога не съм тренирала. Сега трябва да съм формата преди и след. Тя пробва веднъж и после вика не, не, не и след 20 години вече намеря следващия. 20 години разлика, нали ето? Да, трябва да покажеш и снимки преди и след. Направи няколко апгрейда и вика ето вече всичко е... Да, първият и последния, ами какво да се прави такъв в живота. Аз за малко да откажа от треньорите, но не. Да. Ами да, ти ме отказа от състезанията, така че горе-долу същото. Ами тогава ми каза, че трябва да се докосна до един друг типаж медикаменти. И приключи моята състезателна кариера. Колко съм бил групна. И най-вече искрен. И така набързо приключи моята състезателна кариера, за съжаление. И преди да е започнал. Преди да е започнал и вече само 20 години тренировки за здраве всеки ден. С Киро се познаваме задочно 2010-та, тогава когато организираха Румен Желев, беше, да, организираха турнир Мечката, където аз успях да стана абсолютен шампион. Днеска ми показа една снимка даже, този турнир не можах да ви разпозная. Тогава бяхме много млади. 13 години? Тогава Алмакс ли вкарвахте? Какви добавки тогава? All-Stars. All-Stars, да. Немските добавки. Двамата с Румен или... И аз тогава Красиви тела беше магазина, тук що беше стартирал, да, в началото. Румен пък вкарваха All-Stars и заедно аз му помагах в организацията на турнира. И тогава ти стана абсолютен шампион. Значи от 2010-та си в бранш с хранителните добавки. Е, по-рано даже. 2008 започнах с сайта, 2010-та отворих магазина и така. Вече 15 години. Захапал си яко. 15 години. И? Каква е разликата? Има ли... Виждаш ли нещо? Разликата е огромна. Преди 15 години да ти влезе в магазина жена, беше пълен абсурд. Жена да купи протеин, това беше пълен абсурд. Нали, те свързваха всички добавки, едва ли не взимаш стероиди, като взимаш добавки. Бяха супер непопулярни, от което бяха доста скъпи тогава. Малко хора можеха да си ги позволят. Информацията беше малко. Сега в момента е доста по-различно. Това си е една индустрия за милиарди, не милиони, а милиарди в света. Вече всеки втори може да се докосне до добавките. Вече всички разбраха, че... И скоро бяхте и на...
Експото на Фибо. На Фибо, да, бяхме. Аз Фибото го посещавам от много години като посетител, още когато беше в есен, и за първи път тази година отидахме като изложители. Доста за първи път, първи път като изложител, да. Е, беше доста скъпо преди години. Заради ковида и там индустрията пострада. И тази година бяха направили много добри условия, затова успяхме да си позволим да отидем като изложители. Участвахте с протеиновите мъфини. Да, протеиновите мъфини и Миси Мистер Фит серията с здравословни храни без захар, които ще пробваш. Да. Добавки не сме показвали, но живот и здраве. Тук някакви нови марки вкарвате. Да, той и Румен нашия пазар, да, Румен показал. Ги презентира за Бикъм, а сега виждам, че някакви... Бикинит, да. Те са един концерн, между другото. Бикинит са един концерн. Къде? В коя, от коя страна? Испански са. Това е много, може би, един от най-високите серии добавки. Ние, общо взето... Интересен вкус това. Какво е това протеин? След тренировъчна формула с креатин. Да, това аз го пия по време на тренировката с въглехидрати. Гледам, че си приготвя Витарго. Общо взето идеята е същата. Електролити, въглехидрати, аминокиселини. Да, абсолютно класически интра-воркаут продукт. В принцип го използвам след тренировка. Аз предпочитам една доза да пия по време на тренировка. Другите, for speed. Съвсем стандартни неща. Предтренировъчен продукт с пак креатин, бета-аланин, черенфер. Това са аминокиселини есенциални с аргинин и допълнително една доза креатин. Смисъл. И разбира се, малко сол капвам в тая формула. Каква е тая? Кали натрий? Не, това си е натриева йодирана морска сол. Не, усещам най-хубаво напомпване, чувствам се добре. Нищо специално като добавка. Нека смесването да започне сега. Еми, давай, Динко, давай да се делим. Ти какво пиеш? Я разкажи какво пиеш. Аз съм си приготвил още един, ама той ще е за след тренировката. За след тренировка. Добре, давай да видим сега. Ами, аз преди ги взимах комбинирани неща, ама сега... Много бързо при мене върват добавки. Ама Динко, гледам, че и ти подобряваш формата. Налага ми се някакъв път да тренирам и по два пъти в седмицата. Смисъл, по два пъти в седмицата. По два пъти в седмицата, даже веднъж, нали, не е много. По два пъти на ден и добавките много бързо свършиха. Той път островица всички продукти, с изключение на Витаргото. И си ги смесвам по-отделно, де-факто, това е един предтренировъчен бустер. Да, общо, взето горе-долу класически. Цитрулин, бета-аланин, АГ и вместо твоята сол, тая да, калия, но внимавам малко с калия. И така, после ще покажем и след тренировка какво... Добре, давай да смесваме, давай да видим. Искаш ли, ти креатин нямаш, ето ти една доза креатин. Сега ще посмесим някои неща при воркаут. Ти по колко цитрулин слагаш? По две лъжици, това две лъжици. Са около... 6 грама ли става? Тук колко е това? Да не предозирам, да не ми стане нещо. Да не взема да заякна изведнъж. Не, много да направиш 3 тренировки днес, както вместо 2. Преворкаута. Не, мисля, това е да ми е последната. Искам, да. Може да го... Дай ще го подсили малко. Той носи още малко аргинин, може да сложим и цитрулин. Може да дадеш твое... Бета-аланин, 2 грама. Таурин. Цитрулина, да, му е малко. Да, така че можем да ядеш от твоя цитрулин. Ние в Красиви Тела също продаваме островит и ги харесваме като добавки. Ние също си партнираме с властелите на островит, така че спокойно можем да смесваме от всичко. А Симона ще пие от твоя шейкър, така ли? Не, Симона няма да пие нищо. Симона не се нуждае от чак толкова много добавки. Ние жените като цяло сме по-издръжливи. Значи ние се нуждаем от плацебо ефект. Абсолютно доказателство. Ето тук какво се случва, аз ще тренирам без добавки. И накрая ще издържиш повече от нас. Със сигурност ще мога да влезе и за втора тренировка. Маги. Сега. Ами то това е. Искаш ли есенциални аминокиселини? Не, аз си сложих. Добре. Ма, ще заякна много, аз не че... Ей, да ръсне малко. Да влезеш после много добра форма. Ще стане грозно вече, аз от това се притеснявам. Аз ще те връщаме в състезателните години. Не, няма нужда. Няма нужда, чак пак толкова вече няма нужда. Ти вече предаваш опит. Не, то ще стане, няма да е честно сега, як, богат, интелигентен, то вече не е честно. Това цялото преди тренировката го пиеш или по време на тренировката? Това го пия, гледам да го изпия преди края на тренировката, като цяло съм го изпил. Ти си сметваш всичко и Витарго. За да мога да изпразня шейкера, да се сложи нещо друго. Добре, дай ми от твоето Витарго, това ще го оставя за след тренировка, пък от твоето Витарго ще сложа по време. Помешихме ги. Стана страшен микс. Ако искате един по един елкарнитин, мога да... Да, елкарнитин може да пинаме. Почерпам. Да. 5000. Той никога не е излишен. Дай ще се разделим един. Но това 10... Що бе? Има достатъчно. Що да си разделим един? Има бе. 5000 едното? Сериозно е супер. Доста добре с устройката милиграми. Не си играем на дребно. Още някоя друга фибра ще излезе. Браво.
Оказва се, че добавките имат смисъл, а? Добавките имат огромен смисъл. Знаеш, аз съм си правил експерименти. Тъй като при мен положението в момента не е толкова да търся кой с някакви резултати физически, тъй като ежедневието ми е супер натоварено. Ставане в 5-6 сутринта до 22 часа съм в офиса, в склада. Идеята ми е да поддържам форма, горе-долу някаква форма. И съм пробвал без добавки, да ти кажа, първата седмица добре. Втората седмица добре и от третата седмица нататък всеки път резултати падат, падат, падат. Пък ти знаеш, почна да ти пада силата и губиш мускулна маса. Некато ми се чувстваш комфортно. В момента, в който започна да вкарам ето въглехидрати по време на тренировка, това, което ти правиш, аминокиселините по време и след тренировка. Абе истината, че от 20 до 30 ставаше без добавки и нещата се получаваха, но вече след 30 с този начин на живот, който водим ние, постоянна работа по над 15 часа на ден, нямаме толкова много време за тренировки, съответно не повече 45 минути в залата, максимум час. Концепцията е с минимални усилия, максимални резултати. Това е концепцията, която гоним вече. Айде, да скачаме. Айде, скачаме. Днес ще направим едно рамо. Само едно. Само лявото. Само ляво. Загрявката от мене тогава. Добре, айде. Или стреченка след тренировка от тебе. А, стреченка задължително. Динко задължително ще прави стреченка. Няма да се размина. А и ти, искам да те видя на стреченка. Аз в последното видео показах колко съм пластичен, така че... Аз не, по едно време от джуджитсу бях се поуправил малко. Не, аз и не искам да го видя на стреченка, защото ще е интересно. Добре ли, ние рамо ще правим, така че стреченка ще е само в горната част. Вест, какво ще почваме днес? С любимото средно рамо. Симона, какво ще разгряваме? Какво си пие шейкъра, като няма да тренирам? А? Няма ли тренираш? Не. Къде е Петър? Ето. Абе, ти си станал като те от това, бе. От карибски пирати. Срастваш вече някъде. Не мога да видя къде си. Ай, Симона, казвай как ще почне да гряваме. Ще разгряваме раменете, нали? Да, аз ще правя загрявката. Да. Добре. Една жена да имаме тук да не оставим... Ами, да... време беше Динко да вкара някоя жеста аудитория, само стига с тези мъже. Така е. Така, добре, давайте да загрем тогава горната част. Започвам. Това ще изпука от някъде нещо. Хубаво завъртайте. Киро, гледай какво става, значи. Така, Симона, изпувате Витър, ръката, хубаво. Първи и последният треньор, ама тя ще ни води. Накрая аз ще ви тренирам. Хубаво планета лаката. Ние, ако се водим по нейната тренировка, трябва да направим 888 повторения. Тя е другата ръка. Да, това е дни, сега ще почнем с едни свежи 30, така че няма повторения. Ага. Завъртате китката малко. Така. Отпускаме сега хубаво. И само се представяме едно време в Атланта, ако някой хубаво, загрява. Хубаво, ръката нещо. Едно време в Атланта, някой да загрява с тия малко. Хайде настрани. А това е с патето ли? Това е с патето, да. Да загреем с патето. Хубаво да загреем рамената, да не се контузим. Аз сега ще взема ластниците. Така, хайде ще другата ръка. Покажа малко упражнение за ротационния маншон. О, това ще е доста интересно. Назад. Динко се измъкна пак, ама айде. Това само от добавките от въртенето се напомпих, какво знам. Да, съм от това. Мъжка му работа, от добавките се напомпих. Кубе, за кубе. А от нещо друго напомпи ли сте? Динко идва с ластици. Динко почва с ластиците. Само искам да кажа, че преди 20 години Динко нямаше ластици. Не. Тук почва да се разхожда с ластиците. Инквизиция, това е само за загрявка. Това са много полезни упражнения, които е хубаво. На времето водеше много групови упражнения. Много гъвкави. Много гъвкави, групови, боди пъмп. Водих и боди пъмп. Телата са малко натегнати като цяло, но това малко прилича на канадската борба. Е, да, това е хубаво. Аз също го правя, като почвам. Винаги почвам и с дъмбелите, завъртам в страни. Правя и такова като гребане и изнасяне над главата. Те са доста стегнати, тези еластици като цяло, но те са за културисти. Ето сега хората, като вече работиш с 2 кг. И как той, ти ще работиш 2 кг, спокойно. Значи, моля ти се, постоянно ми се подиграва с моите... Моля, какво казва? След последната тренировка, която правихме заедно, която много я болеше, и каза, искам да видя как Динкота гърчи. Да, това беше последния път. Искам да видя как Динкота гърчи. Смола, така ли беше? Много ясно, няма сега момент да ме тормозиш. Каза, че искаш да ме видиш как страдам. Нали? Ами заслужаваш. Значи колко хора съм карал да плачат по тия заедно? Значи сте време някой да го накара... Истинска двойка сте, вече съм сигурен съм. Време да го накара някой него да плаче, според мене. Средно рамо, нали? Средно, какво ти кажеш, Динко? Днеска се доверяваме изцяло на тебе. Започваме с 40 повторения, разтваряме в страни. 40?
Симона, ти, защото аз съм свикнал да правя четвърти петици. Най-накрая. 40 повторения съм правил. От няколко години слушам само едно. Това с хилядите, с хилядите повторения е пълна глупост. Трябва да се пробва. Накажи го. Трябва да се пробва, за да разберете наистина, че не е глупост. Ама чакай, ето петички. Чакай, аз ще взема малките гирички. Там има още дни, аз ще се включа. Няма да го оставя. 40 повторения. Да. Двойки, аз единички да взема тогава направо. 40 повторения. Или двойки. Това е твоя стандартна тренировка. Както прецениш. 10. 4. Ставаме за групови. 5. 6. 30. 31. 9. 10. 40. Аз толкова повторения съм правил в живота. Аз със сигурност. Една моя тренировка. Това ти беше една тренировка. Значи има прилича, аз правя по 4-5 повторения на серия. Сега почиваме малко. С по-високи. Примерно седмици. Ама правиме 35. 35 с седмици. Еми, ти с колко ще правиш? Да ти дам тройките. 2-1, ако има. 2-1. Аз да ти кажа, че от години не тренирам с тежко. Не като едно време. Е, това, цял живот съм се подигравал на повторения над 12. Так му сега ще ни кажеш какво е усещането. Боли. 35. Виж, аз ще да прецакам, защото съм с 7 кг. Аз съм 7,5. Един край, прецака се. Аз съм направо съм. 9. 10. 12. Още 15. 3. Как го каза, като че още едно? 10. Още 5. 1. 4. 5. Не почваме добре. Как е? Усещаш ли вече? Ужас. Как се чувстваш? Да правиш серия по 40-те? Сподели мнение. 75 повторения. Сподели мнение. Това са две тренировки за рамена. Сега ще видиш как ще ти изподират раменете. Значи, а ти май доживя някой да те тренира тебе за първи път през живота ти, нали? А не, Тони Шивачев... Той ли е бил веднъж само? Един по втория? При Тони Шивачев няма повръщане, няма тренировка. Да ви имам концепцията с това повръщане. Направо вие в Бургас сте луди всичките до един. Значи сега взимаме пак по-тежко и правиме 30. О, абсурд. Аз докато стигна до моите 5. Много бързо ще стигнем до твоите 5. И то ще е много преди тези тежести, които си правил 5 с тях. Няма ли тук 7,6 кг? Айде, сега ще съм... А ти почва на моето 2,1, 2,2 ще съм по-толерантен с тебе, ще ти дам даже осмици. Даже може 100 надолу. Аз взема девятките. Добре. За 30 повторения. Кой е брои до 30, бе, човек? Аз преди виках, който фани гира под 10 кг в залата. Те са зажили. Еми, ето ти ми се подиграваш най-накрая. Значи искам да ти кажа, че това е най-олдскул тренировката. Ще фана следващия път Киро Брадата. Той да ми направи една тренировка. 3 минути разтваряне за рамо. Както и да е. 30 повторения. 3 минути. Да. 5, 6, 7, 20 и последно 10. 1, 2, 9. Натиска се ти осмици. Ей, сега вече може да направим гелчето така. А, вече гелчето. Да, те достатъчно ми парят в рамената. Аз съм готов. Това ли беше? Свърши ли тренировката? Кръвта да раздвижиш. Кръвта да раздвижиш. Ама предвид епизодите, които съм гледал... На тази преклонна възраст вече кръвта да раздвижиш. Предвид епизодите, които съм гледал, няма да свършим скоро, знаеш. С десятките, какво правим? Ети рамената са малка мускулна група. А ти почва да се пазариш? Малка ни, затова ги правим с малки тежести. Давам ти девятки. 8,5 няма ли? Не, аз ще взема 10. Значи, Динко, искам да си безкомпромисен. Никакъв компромис. Значи, ти как ме тренираш мене? Не може, давай. Давай сега, връщай си. Я ти вземи четворките. А, ти по какво си гледаш? Аз към 3,2. Няма 3,2. Тия четворки ще умра. 20 повторения. Аз толкова тежко да съм правила 20 години. Аз как си измислим оправданието? Това ще към, че има много работа. Не, ти тия четворки ще направо ще е скандал. 7. 8. 9. 9. Аз викам, те сигурно блафират нещо. Да, блафират. Викам, правят едно две повторения. Скатават и после ваше така, че гледам. Като гледам Динко, няма да скуня срещу някой мъфин. Ами, не знам от двамата кой е по-лош. Значи... Не знам да съм тренирал, не знам кой е по-лош. Аз точно за това се притеснявам как ще ми влезе мъфина и искам да го... Максимално да го... Да го изпомпаш, да го оползотвориш? Абе, те не са много калориш. Значи, може 2-3 да хапнеш вече за тази тренировка, без проблем. Какво беше 20, сега трябва на 15 да направим. Аз вече почвам надолу да върва. Спокойно, имаме и надолу. А, има и надолу? Има и надолу, да. Лече не мога да се съблека. 15. 15 повторени? Да. 3. 4. 5. 9.
10. 4. Давайте. Не сте ли гавете? А? Отбор ветерани. Аз искам днеска рамена. Ще скатаем. Леко ще мине. Значи имам една добра новина. Че ще правим по едно упражнение за всяка част на рамо. Това е добре. Защото можеш ли да е по-зле. Примерно средно рамо, тая пирамида, още една комбинация. После предно рамо, едно тежко с после две комбинации. Джуко няма да ходим на Олимпия. Даже на републиканско няма да ходим. Даже на квартално няма да ходим. Мъфини ли? Ай сега ще виж, ти не мъфи. А те са без захар. Те са без захар. Сега ще пуснеш една серия специално с захар. Limited Edition by Dinko. Да, да, да. С витарго и захар. Сега какво ще качаме ли още тежести? 10 повторения. Уф. Това не остана. И има лоша новина обаче. Сега правим 10 и трябва да върнем всичко наобратно. Да, бе, нищо не ги оставихме като тук. Като тежести. А ти нарочно го направи. Бе, тя тихо мълко му прибира. Прибира, а, намалява се тежестта. Да, бе, Симона. Прибира, намалява се тежестта. Ти колко си? 12, 50. Колко ми даваш? Къде сам, те, само Симона скатава. Просто аз скатавам. Да, да, нещо правим. С кого скатавам? Ти оставаш 12-ките, аз ги взимам, път ти взимаш 10-ките там отдолу, аз вървя след тебе. А сега правим... Да. А, веднага правим. Разтоварването, да. А, разтоварването го правим едно след друго. Не с почивки. Не. От колко трябва почваме? Откъде сме минали? Сега какво правим? 10 повторения? 10-ките, 10, 7,5, 10, 5, 10. А, добре, по 10, викам да ги караме пак до 50. Не. Нарочно задава въпроси, за да печели време. Не. 4, 8, 9, опа. Къде тръгнахте, нали? Продължавахме. Да. Какво да те разхождате? Да вземе тежестите. Да вземе тежести. 8, 9, оп. Симона, тя се вика, тя аз къде се? Къде се вкарах, сука, с тези двамата? Кой се вързам? Кой се вързам тук, не? Да. Колко станаха? Застаряващи бодибилдър. Застаряващи бодибилдър. Да кажеш, че тренировката е реална. Продължаваме. Ами, то ние сме си ветерани тук всичките. Вие по колко ти, колко имаш? 30 години, ти 40? 40 направи ли вече във фитнесите? Не, важно на колко си, важно на колко се чувстваш. Аз се чувствам на 105. 7. 8. Бах, това са тежките петици. Не, нали? Да. Аз ти казах, че ще тъжат накрая. Петиците ти ми си веч. Даже 2,5 ще тъжат, ама е. Хво, 2,5 ли взем? А, дойде да тренираш с моите. Боли ме. Боли ме, Динко. Давай още. Какво да още, аз ви направи? Ма няма да се откажеш, давай. Давай още. Няма още. Дай му още поне 10 отгоре. Хучи се намазах из гела, те сега ми горят тия рамената. Виждаш ли как се случват нещата? Чак и трапецът ти се схвана. Всичко ми се схвана и прасеца ми се схвана. Прибираме ги вече, нали? Да. Най-хубавата част. И призоваваме всички по залите да го правят, защото така и не сте научиха. Не знам колко стотин повторения направихме. Само на последната серия 50. Е, това е. Цял живот се подигравах на многото повторение. И как е? Ей така, пробвай да се дигнеш ръката, да видиш как. Дигна, не мога. Аз в ухото си не мога да дигна. Предно рамо. В залите са напълни с ластица. Охо, а то това ще мога ли да го дигна изобщо аз? За теб мисля, че е идеално. За теб мисля, че е идеално. Значи ти си го заслужи. И ти пожела. Така че, да. Сега Симона ще даде начало на това упражнение. Правиме, дигаме горе, бутаме 5 с едната, 5 с другата, 5 с двете, 4 с едната, майко. 4 с другата, майко. 4 с двете, може и да опитаме и 3. Първо едната седи горе. Така. Само сваляш едната. А, само с едната. Да. Това работа, гена ли го направи такова на фигурата? 3, 4, много 5, дай другата. 4, дай двете. 1, 2, 3. Дай 3 с едната. 1, 3, дай другата. 1, 3, дай двете, 3. 1, 2. Ей, лепо. Стига. Реших, че подозвих на 2. Ние няма да правим с нейните тежести. Айде по една петичка, колкото да се отсрамим. Да се отсрамим. Айде сега заповядай. Да видиш сега тези смешни ластичета, как опъват най-горе. Айде, опани. 4, 5, другата. Опани. 3, 2, 5. Да. 1. Много пускаш. До тук. 3,
5. Да, едната 4. Да, една, 4. Една, двете 4. Едно, пускай, пускай, 2. Дай 3. Давай са 3. 3. Едно, 2. Дай 2. Една, 2. Да, още по 2 с още една пътичка. Какво ще кажеш? Боли. Те ластичета. Бъде, ластичета. Ще ги скрия всички ластите в тази сала. С една ножичка ще идваш така тайно. Как парите ми чува. Абе, Динко, къде ти долуха на кола? Тие ластичета. Ще почваш да ги уважаваш, май ми се струва. Искам да ги гледам. Аз знам. Правя си 5 повторения. То си отива къде трябва. Тук си по-сигурен на къде отива. Мадинко, това лекота, гледай. Трябваше поне една десетка да ти сложиме поне. Тук кръшна малко от упражнението с тия петици. Да. Не, на неговите килограми право пропорционалното, ще трябва да е двойно, нали? Правилно, да, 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 подкрепям. Значи чисто математически, нали, погледнато. Аз подкрепям. Не, честно. Да. 4, другата. Аз си се наслаждавам на болката, която изпитваш. Давай. 2. Давай, Муни. 4, дай двете. 1. Давай, давай, давай. 2. 3. Последно. Екстра. Ще сменим изпълнението. Ага. Хвани така пак широко. Така. Мини малко назад към мене с тялото, да можеш да влезеш напред. Така, дигни главата. Да, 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 дигни, дигни. Като тръгваме 5 бавни избутвания нагоре, ма много бавни. А, нагоре бавно? Бавно, да. Бавно, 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 да. Супер, супер, догоре, догоре. Сваляме. Сваляш нормално. Ага. Пак бавно нагоре. Бавно, бавно, бавно. Супер, супер. Сваляш. 2. Последно. Тормози го, и после 10 нормални, Киро. 10 нормални. 10 нормални, после по 5 ръка. Дай, 1. 2. 3. 8. Дай напред 9. Не може да накрая. Наговорили сте със Симона. Подигрявай се, подигрявай се още малко, да те видя. Както казваше нашия приятел, много плакаха. Как е? Боли? Готино, не? Боли, пари, щипи, всичко в едно. Добре, айде ще бъда по-солидарен с теб. Айде, Динко, служи някой друг. Най-накрая право пропорционално. Да не кажеш сега, той е па... Той е 100 кила. Да. Аз 92-3. 100 и? 100 и. Не е честно. Еми да, не е честно. То след малко ще почва, аз да ги дигам петиците. Сега изпитвам истинско удоволствие, като усещам как Динко го боли. Обаче, корав той е Динко. Румен правилно каза, корав той е Динко. 4. Корав. 5. Камък. 6. Динко, кога ще ги свалиш тия тениски? Те еластици. Тия тениски, кога ще ги свалиш? Към кая на лято, както гледам как върви диетата. Добре. Въпросът, който всички чакат. Кога ще се свали тениската? И ще види. Със сигурност няма да останат така... Усмивката няма да им остане по същия начин, но... Аре, последна серия. Ай, Симон. Боли, пари, щипи. Интересно, нали? Всичко в едно. 4. Айде, дай 3 с едната. 1. Айде, 3 с двете. 1. Браво. Какво казахме, няма мъжки, няма женски упражнения. Няма мъжки, няма женски. Само тежестите, нали? Нормално да сте различни. Не, тя как гледам, аз и съм мога трябва с 10 кг разлик. Кое си избираш сега? Лява дясна или бавните? Значи може да направиш лява дясна и 5 бавни нагоре. Това ще приключи според мен. После ще направиш по едно лява дясна и едно бавно и приключихме. Добре, казах ми се. Айде. Да. 4. Сваляш долу. 5. Бавно нагоре. Бавно, 5. Бавно, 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 бавно. 1. Дай сваляш нормално. 4. Последно. Ужас, а? Айде по една. Дай другата. Давай, давай, давай. Дай нормални. Цели. Цели нормални. Цели нормални. Снимай го отблизко. Снимай го отблизко. Видя ли сега с 5 кг? Време беше. Да видя тази физиономия. 5 кг и едно ластиче, гледай какво стане. 5 кг. И аз цял живот викам, тия 5 кг са само за жени. Дай вика, а то Динко, какво се разкарва с тия ластици? Официално си връщам думите назад. Пред камерата на цяла България. Искам пред цяла България. За повторенията и за ластиците. Много моля. Не само цяла България. Холандия, Германия, Италия, Франция. Цялото земно кълбо и Марс казвам. Връщам се думите назад за ластиците. Не, между другото, специален поздрав за нашите сънародници извън страната. Усеща се подкрепата. Благодарим. Радваме се, че се чувствате част от Abnormal сектата. Аз пък искам да кажа, да призова хората наистина да се абонират за канала, да пляснете тая камбанка
защото наистина канала си заслужава. Аз също гледам винаги всеки един от епизодите и научавам доста неща. Като изключвам това, че казвах, че аз си се чекиджийска работа, но вече се връщам думите назад, както разбрахте. Абонирайте се за канала, има какво да научите. И за повторенията. Върни си там. Добре, за повторенията. За повторенията. Задно рамо. Има ли тук някаква машина? Добре, че рамото има само три глави. Е, после нещо ще ни вкара и корем. Няма толкова малка тренировка да правим. По-малко аз не мога да пия. Аз викам, спасението е феликсир, аз не мога да отпива чайка, само до тук. Не мога да дигна повече. Трябва с едната ръка да натискам. А патенците като направим, трябва да направим? Ай, патенците. Ето, за завършък ли тренировката? Патенцето ще го пропуснем, ама ще направим 3 в 1, айде. Не може патенцето да пропуснем, ние заради него дойдохме. Една пейка ни трябва. Добре, че избрахме зала, където Динко снима за първи път, че да имаме малко почивка, докато намери уредите. Как ми увиснаха като луканки. 50 повторения с ластик комбинация, ако може нещо. Да, 150. Добре, шестици съм поне хубаво, че е взел малки гири. Аз да си взема двойките. Не, аз съм ги взел тези за тебе. А, не, те за мен са много големи. Тройки, да. Те са много големи. Единичките. Сигурно ми добра и лоша новина. Добрата да значи, че работим с малки килограми, ама лошата сега ще е. Лошата е, че когато работим с малки килограми, още по-тежко. Значи аз трябва да вземам по-малки. Не бе, добре ще ти те. Първото разтваряне е така, страни и напред. Следващото е... Така, добре. По 5 повторения. По 10. И другото е назад. По 10. Ме зира ма боли още докато гледам, Динко. И после с ластика. Ще ти кажа какво правим. А къде ще го вързваме това ластик? Няма да го вързваме. Прав. Отива на зле работите. Кой ще почва? Аз ли съм първи? Да, да. Ами, аз трябва да наблюдавам да се уча. Да, ръцете по-прави лактите, не ги свивай. Прави лактите. Ага, ти искаш чувства. Да. И не дигай чак толкова нагоре. Да. Мисля, по-прави ръцете, ама докъдето. Да. 10 правиме. После ще ги обърна. Да, сега ги обръщам и пак също нещо. Супер. А за следващото, може би ще трябва да опънеш краката, защото ще ти пречи за движението назад. Ти искаш от тук? Да, от тук къси движение. Ей така, дигни под този наклон. Опъни хубаво. Така. И от тук назад. А, ти искаш само това. Късички, да. 3, 4. Ето това ласт, че сега го взимаш. Прав. А, прав? Прав. Ей така, опъваш страни. И с едната правиш 5. С другата 5. И с двете 10. Опани, опани, опани. Много права. Аз му се държа. Опани, опани. Много права, Никола. Опани малко, айде. Айде да. 4, 5, сега с вече. Двете 10. Нещо мърда, бе. 8, 9. Целият мърдиш. Аз също ще ни мърда. Вече целият мърдиш. А това последното аз не го правя с ластика, нали? Аз ми казвам на хората да не се клатят. Можеш да го правиш само с... Само единия ласт. Да не са така двата. Да, защото е пак... Да, да, все пак, да. Все пак, аз съм жена, вие сте по 90 кила, нали? Справи ръце, не свивай, не свивай лакт. Не ги свивай. А, така да усетиш какво е болка. Да, боли. Боли, нали? Да. Малко ти. Давай. Не свивай, не свивай лакт. По-късно движение, ма лактите да се опънат. И сега завърташ така и пак в страни, да. Сега с ластика ще... Назад? Да. Така? Къси, да. А, така. А, така. Всяко повторение за да... и всяко си струваш, за да изгледам тази физиономия. Ще кажеш, че срещу мен си най-големи ми враг. Посвещавам те. Какво да ти кажа? В братството. В братството на ластиците. Стигни малко, рехвани малко по-широко. Айде. Така. Опани сега двете страни. И сега само едната, да. Аз имам чувство, че стоманено въже дърпам. Дай другата. Супер. 4. Двете едновременно. Опани китките. Изправи, изправи. А, така. Айде. Не ги дигай нагоре. Като дигнеш нагоре, почнеш да дърпаш ръцете. Да. А, не, честно, то ластик е за мъже. Да, и сега почна са те пак. Те двамата да. С него не е това. Да, Динко каза, абсурд. Няма мъжко, няма женско. Няма мъжко, няма женско. Динко каза, няма мъжко, няма женско. Значи, Динко, край. Не съм съгласна. Най-много да го обеса на ластика накрая. Ама не знам кой от двамата. Си виждава ли как се пие след тренировка на Динко и трябва се рада ръка да натискаш друго. Да ти подпра отдолу лакът, ако си вече катейде. Не тръгва. Дядовците на 90 години. Имам желание. Имам желание, не тръгва.
Моми, ето намерих ти специално за тебе дамски ластик. А, е такъв ластик си имах по време на короната, е това вече става. Те тук ми дали ластикът за 100 кг атлет на тежки химии, разбираш ли? Стана скандала с ластите. Опитаха се да ме прецакат, ама няшка. А Гейн, ако искаш ти дам по-тежки. А, не, не. Е, това си е друго вече. Ама с двете ще го фанеш. А, така, с едното повече. С двете. Оп, все по-тежки стана. Опани лактите, опани. А Динко, ти няма ли да правиш? Не. А, не, нека виж как претупа. Аз поех изцяло това. Треньорската дейност по енетка. Девет. Къси назад, не бързо. Не се свършил. Това аз не искам да свършвам, казвам, че да ластиха. Девет. Може ли женски ластик? Не. Е, интересното е, че за ластика трябва наистина да усетиш колко е еластичен, защото ако е прекалено твърд, някакси... Не, на мен ми е много твърд, наистина, да, то просто ми бяга вече упражнението, не е окей. Okay. Ти си свикнал там по Кея да дърпаш... Тари, какво дърпам? То ни мърда! Яхти, кораби... То ни мърда. Не, че нямам желание, но ни мърда. Румен и той така, като взе десятките да избутва и той видя. Остана. Ека, знам, че Румен препоръча. Вика, много хубава тренировка. Ще стане, отивай, много е добре. Отивай. Въпросът е сега, кой турмози повече хората от двамата. Трябва да преценя аз накрая. Аз те турмозя да тренирам с по-големи тежести. Значи ти си забравил, аз ние сме тренирали с тебе... Преди 20 години. Преди 18-те. 2007-2008 сигурно. Да, 2007-2008, да, там е било така, някъде. Преди 15 години. Да. Избеляло е, нямаш толкова стабилна база за сравнение вече. Аз негативните емоции ги забравям бързо. Не дей свива е лактите. Не е нужно да се стремиш по-високо, да, супер. Аз са ти леки, ама айде. А, не, много съм ми добре. Скатаваш се. Стига. Скатаваш се, Мона. Аз вече съм на такава възраст, че... Нали пиеш колаген да се подмладяваш? На мен тежко не ми трябва вече. Тренираме за здраве и за подръжка. И на мен, аз за това с ласа се тренирам. Ай, хайде хвани двете, да. Айде хвани и сега. Добре, айде. Да. Хубавото тук е, виж как... Като пънеш от едната страна, с другата страна ти се съпротивляваш и постоянно... Да, и отляво боли, и отдясно боли. Напрежение, после от другата страна по същия начин и с двете... Опъвай, моли. Не се пари. Ти ако си по средата, ще опъвам повече. Сега ще го опъне само от едната страна. Стия толкова, момчета и момичета. Е, само това ли беше? Нещо корем, няма ли да ни помъчиш? Викаш корем, за какво да правим корем? Кой прави корем, то вече не било модерно. Е, всички жени правят корем, като така че... Като има фетбърнери, за какво си корем? Значи, чака сега, стига с тези мъжки тренировки. Дайте малко за жените да дадем нещо. Дайте днес. Да разбием един мит. Колко повторение правиш за корем? Зависи коя част и зависи къде. Коя част? И колко корема имаш, бе? Горна, долна, да не си средна. Като аж с 8 стомаха. 20 да кажем, 20 серия, айде. 20 серии? 20 повторения. 20 повторения в серия. Аз ще покажа едно упражнение с 30 повторения. Така, което ще умрем. Което да, а ще... А той направи изобщо корем, така че това ще бъде предизвикателство за него определено. Има ли такава пейка под наклон тук? Кой ще е първи? Е, Кирил, разбира се. Аз ще покажа само. Добре, айде. Че някъде бяха писали упражнения за корем, кога ще показвате. Ами е. Комбинация Динко-Желясков. Ала Динко, да. Стягаме първо, издишаме и тогава дигаме нагоре. Десет така. Десет цели. Десет само с контракция долу, да. И после обратно с дигане на краката. Ай, то продължава. Нали каза, че всички части, нали, на всички колена? Всички части трябва да хванаме, да. Може и само с дигане нагоре, може с тежест между краката, може и с повдигане нагоре. Добре, да почваме първо с друго, с горното. Дръж тялото изправено, горе не се пригървай. А, така да. Не дай да спираш, после се пускай направо долу. Издишаш хубаво, стягаш и тогава тръгваш нагоре, като допълнително стягаш корема в горната фаза. Да. Стягаш. Да, сега цели. 4. 5. И Киро тук, като те е доста прено, сега на другото повторение. Късите. Да. По един. Да. Да. Не дай да движиш ръцете. Да, държи ги отпред и само стягай. Това като го направиш първия път, долу-горе ти е добре. И на втория път не можеш да... След шестото, седмото, Mission Impossible. Първите част си ни прави корем. Да ти забравя да направиш за долната част, само не че искам а, да... Не бе, това е следващото упражнение. Те не са заедно. Те са отделно. Те са две упражнения, той просто наведнъж ги показва. Не правя много повторения, правих. Не правя ластици, правих. Не правя корем, правих.
Днеска... Еми, то не може генетично да сме родени като тебе, като Аполлон. Не кръшкай, не кръшкай, виждам те. Още нагоре. Дай. А, така. Бургас, къде сте? Сега ще ме да карате и преса да почвам да тренирам. А те в Бургас не са чували за корем, по принцип там не правят. Не дай така, че сега ще изсипя една тумба в Бургас. А какво беше за Бургас, само хубаво колко или нищо? Колко станаха? Давай целите, давай. Едно. Давай, къси. Ти си. Давай късите. Задържай, задържай, не бързай. Задържай, хубаво, издишаш и стягаш. Трябва да боли. Трябва да боли задържаш много. Задържаш и стягаш. Да. Щом не кръмпирах, значи добре. Е, има време. Имаш още 4 серии. Хай, Симона. Сега настрани, зад това. Не, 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 прак ги правиш всичко. И после, добре. Винаги съм твърдял, че човек може да има коремна преса, без да прави преси. Това ще го кътнем. Смоля, че ще продължиш нататък. А, ето, вече крампира. Малко сол добави. Имаше. Трябва повече сол сега в шейкера да сложим. И стига, че не мога да си дигам рамената. Ами сега вече не мога да се засмея. Унисекс тренировка. Унисекс тренировка. Разбихме всички митове. Мони, дай сега и долната част. А, да, Мони, дай долната част. Е, сега една минута дет. Давай, давай, давай. Динко каза и долната част. Нали искаш, ти имаш претенции за долна и за горда част. Да, и къси косови. Да, за къси косови не е дал упражнение. Да, напомнимо. Ще забрави тактично да, сега за тях. За късите. А, нали беше там предна, задна, долна? Еми, ние тук фанахме средната и горната. Дигай, дигай, дигай двете ръце нагоре. Корема винаги крампира като трябва да го прави. Защото не го прави често. Да. Той защо не го прави? Наистина, той корем не прави. Аз не съм го виждал. Корем съм виждал 2-3 пъти да прави за от както се познаваме. Значи той корема го прави на маса. Абе той като го знам, той еде по-малко от мене, тъй че. Но генетично си го има. Така ли? Да. Наистина, той преста му е нещо, което му е генетика. Аз мисля, че приключихме с тренировката. Аз приключиха сигурно. Ти да. Аз тук трябва да се пъна още. Който няма генетично... Смола, ти уж ли пи от нашите шейкъри, пък нямаш умора. Значи най-интересно е, че те пиха какво ли не. Аз нищо не пих, пък продължавам тук да стъпна. Женската злоба. Женската злоба е най-силният бустер. Нали ти беше малко? Нали ти беше малко? Давай, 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 давай. Няма повръщане, няма тренировка. Динко така каза. Ох, чай, аз потискам. И разбихме митовете сега. Тук специално за корема, още като ученик и след това съм правил по 100, по 200 коремни преси. Файда няма. Файда няма. А, винаги съм го твърдял това нещо. Като започнеш да мислиш да стягаш конкретния мускул и да го изсеждаш на макс, абсолютно, да. Нещата са примерно. Тук сайде да кажем 4 упражнения, ама 3 кръга като направиш максимум и корема ти е... Аз също съм много против всяка тренировка корем по 1000, да. По 2000 коремни всяка преси. Няма. Два пъти в седмицата, ако наистина да. Искаш да натиснеш корема, два пъти в седмицата е да. Достатъчно. Но пък за всички дами точно това трябва да кажем, че това безумие, дето всеки път правят корем абсолютно да, излишно се опитвам, и няма смисъл от това да... нещо. Имаме си корем и с... И с два пъти седмично. А, и другото, което е, ето Симона, за дамите не е нужно да ходите само с клинове, нали? Да, може да. С... Аз съм абсолютен показател. Може да и с нормален антон. С широки да дрехи, да удобно, да е комфортно. Да, това е наистина. А и да не се разваля мъжката тренировка. Пощадете ги те мъже малко да потренират и те с тия клинове направо вече. То се едно, че голи са тръгнали девойките. Особено с тия модерни клинове. Да, да, има сега едни модерни такива прозрачни направо. Още пием след тренировка. Е, давай да почваме да мешим. А вие проскочихте стречинга. Виж как се правим отдалени и двамата за стречинга. Аз стречинга ще го пропусна. Стречинга ще гледате в последното видео аз как правя стречинг. Той е за предпоследното. И ще паднете от смях. Давай, да видим какво ще пием сега. Какво си приготвил, Динко? БЦА, естествено. 20 люцина, аз съм голям фен на люцина, което е добре. Какво друго пиеш? Пост-воркаут, той има вътре и креатин, и глутамин. И глицин, и малко бета-аланин след тренировка. То след такава тренировка трябва да пием по още един бустер да се тръгнем. Добре, давай да умешим тук. И задължително и протеинче, но искам да пробвам това. Ето това е класически креатин, аминокиселини, въглехидрати и минерали, креатина Креапюр. Така че ти хареса. И вкуса е екзотичен. Някакъв плодов. Да. Едно време хората се черпиха с бомбони, сега се черпат с протеини просто. Аз... Само такова, само... Едно време боза. Лукум, цветен лукум. Точно, лукумини вафли. А той Румен още иде лукумини вафли. Да, аз гледам да го оборудвам. Аз си значи, ще такова, и хапам, ще трябва да произведете лукумини вафли. Ами в следващия продукт ще помислиме. Аз сега като е на Аванта и гледай. Лукумини вафли с креатин. Аз тук ще трябва да натисна слоничката след тая тренировка. Симона само седи и те момчета... Коли си, като тия поправят, побъркат. И после пак тя ще направи повече от нас. Слагаме и по едни аминокиселини.
една дозичка. Добре, че са жените да наводят живота, че им, че... Абе, само се оплакват от жените, ама без тях са умрели. Аз точно за това казвам. Значи, с тях лошо, без тях два пъти лошо. Да, питай го той да даде мнение за мене. Значи, ти като си тук, аз знам какво ще кажа сега, не е нужно. Аз ще си го фана насаме, ще си... О, не иска да чуваш, той пред мен какви неща говори по-късно. Ще има да се разказваме, няма страшно. Колко е страшно направо, значи най-страшното нещо. Най-хубавата част от тренировката. Да, те си пият шейковете, аз си взимам едно витаминче и това е. Моля ти, верно, какво ще пиеш сега? Ти какво ще пиеш, не искаш да почерпим нещо, ето Динко има поне протеин. Не, не искам. Глутамин, нещо... Е, глутамин вечер преди лягане, той глутамин е много полезен. Впрочем, даже да, вечер може да отбележим, лягане, че и за... Глутамин, колаген, хиалурон, какво беше? Хиалурон, колаген, ботокс. Омега, задължително омега. Ботокс, ботокс на добавки типа и ти какво си го Значи аз това шейк с протеина ще си го взимам за след това. Вече като си тръгна в колата, почвам да го пия. И аз първо изпивам въглехидрата. Да не изпадна в хипогликемия. Не. Не, в интерес на истината ми се е случило, понеже някой от... зависи каква диета, на каква диета седе, но с тея... А ти на каква диета си? Въглехидрати... Нека си довършам. Не, разкажи. Ще разкажа. Когато си на по-ниско въглехидратна диета и с тея въглехидратите и витаргото специално, и след тренировка изразходваш много кръвната захар и е възможно да изпаднеш хипогликемия. Е, да, то прави голям пик. Голям пик прави, после пада. Вдигаш инсулина и на мен се е случвало много често така да... Да ти позамале. Да, те това примерно в тия въглехидратни слагат алфа липова киселина, да може да регулира. Не, те слагат и различен микс от въглехидрати, в смисъл от дизахариди, олиго и полизахариди, да, правят по-дълга верига, за да не дига толкова пикане. Аз също като съм на диета, когато усещам, че почвам да получавам хипогликемия, винаги комбинирам някакви въглехидрати, не само захар, ами примерно вкарвам нещо бавно и бърз въглехидрати, едновременно, примерно овес с малко стафиди. В принцип, като правя диети, които не съм правил доста отдавна. Ето, ето, стани пи добавки си му. После кажете, че не било нарочно това, тук ме иска пачалата. Искам да ви кажа, че тук нещата се случват на живо и реално. Няма нещо, което да е... Къде толкова ми трепера след тази тропка на ръцете? Та вече ръцете толкова трепера. А добре, що да го залитна към Динко, към мен? Виждава слушат ръцете. Трябваше да го измиш. Виждава слушат ръцете. Да ти сме лицето на тебе. Лява дясна, лява дясна. Да, гледайте и записвайте. Затваряйте добре капачките на шейкарите. Това са рисковите на живото предаване. Поне добавляваме хората, ако не е друго. Мис мокра фанелка с протеин само. Не, то никъде не можахме да се изпотим в залата. Поне след това. Поне да ме изпотите мене с протеини. Ем като можахме да изпотим с тренировка. Много скъпо ще ни излезе с протеини, мис мокра фанелка. Къде искаш да ме канеш да тренираме? Значи, на стандартно място ще бъде. Да. Приканвам те най-официално пред цяла България, в канала. Канал 1. В канал 1. Ние ще имаме вече два канала, нали? Abnormal Official и Abnormal Podcast, така че това е канал 1 вече. Да, това е канал 1, добре. В канал 2. Ние сме от времето на канал 1 и вербисме. Ние сме от това време. Ще изготвим една специална... Вижда, че имам проблеми с стречинга явно. Да, виждам много сериозни проблеми с стречинга и с йогата и искам да поработим в тази насока. И в дишането, или? Да, в дишането. Аз тази тренировка не участвам. А, не, ти ще участваш. Не, ти ще участваш. Значи почваме с комедийните епизоди. Как не можеш аз Динко да правим стречинг? Много ви моля, в коментарите отдолу напишете, искате ли да видите Динко и Кирил Танев, двамата най-известни инструктори в страната. Ще сме двамата най-известни йоги. Не. Това се е предизвикателство. Това е абсолютно предизвикателство, че двамата сме тренирали, дали ще останат на една тренировка, която аз да ги тренирам. Пишете отдолу, много моля и ме подкрепете. Киро, закъсахме го. Аз мисля, че това беше един добър завършек на нашето видео. Абонирайте се за канала, споделяйте, шервайте, коментирайте и очаквайте нови видеа. Чао от нас! Чао от нас, успех, Динко, и се надяваме след някоя друга година пак да напоканиш. И чакам 1 милион последователи, то иначе... Минимум. Да. Аз чакам коментарите отдолу, защото тогава няма да мога да ми откажат двамата, а повярвайте, това ще бъде голям купон. Още нещо, обсъдихме го с Киро, ще погледнем коментарите за най-смешно и интересно меме в тренировката с Румен. Тези, които изберем, ще получат мъфини, протеинови мъфини, да, и една тениска подарък. Така че ще го презентираме това в това видео. Коментирайте, чао! Да.